Здравейте, аз съм Гери, а вие гледате 7D, единственото предаване за клубна култура в национален ефир. Забавлението като начин на живот. Това е 7D. Започваме! Добре дошли в чарта Top DJs, класацията, която определяте вие. Може да гласувате за любимият си диджей на страницата на 7D. А сега нека да видим в какво състояние е класацията. Специален гост в 7D е младият диджей Миладинов. Здравей, добре дошъл в нашето предаване. Какви стилове предпочиташ и какво чуват твоите фенове? И моята музика е много богата на емоция. Смесвам главно тех и техно, но много обичам и да слушам Deep House. Ако трябва да заговорим за тези, които те вдъхновяват и твоите кумири в този стил музика, кои са те? Това е малко труден въпрос, но бих казал, че Марко Карол, Карл Кокс, Адам Балър и много други още са мои идоли в този бранш. Добре, като финал, къде и кога могат да те чуят твоите фенове? В скоро време могат да ме чуят на Rooftop. Добре, благодаря ти много, че беше най-приятно. В рубриката Party Points ми изпратихте 3 любителски видеоклипа от партита в Ибиза и Барселона. Нека да видим как се забавляват хората там. Миналата седмица посетихме много парти събития, но 2 от тях ни впечатлиха истински. Затова в Top Events ще ви покажем второто издание на Rooftop Party в покрива на Paradise, както и Fashion Night в Planet. I can see it coming through the break of day. How so deep you never wanna step away. On the floor vibrating is your heart and mind. It's the time to loosen up and feel the night. How so deep you never wanna step away. On the floor vibrating is your heart and mind. It's the time to loosen up and feel the night. I can see it coming through the break of day. How so deep you never wanna step away.
On the floor, vibrating is your heart and mind. It's the time to loosen up and feel the night. Това беше всичко от нас за тази седмица. Ще ни липсвате, но не забравяйте, че можем да се видим на най-яките светски събития и на най-готините партита. Ако не, ще си пишем във Facebook.